Силните страни понякога наистина не са толкова ярко изразени за нас. Никога не съм си мислила, че е моя силна страна да обучавам. Аз нямах търпение, аз нямах способността да намеря думи, в които ти да ме разбереш. Аз говорех се едно, говоря на себе си. И ти дали ме разбираш, беше без значение за мен. Друг видя в мен тази силна страна. Обяснявам на всеки нов колега, който влезне в екипа от бизнес треньорите, че нашата роля не е да те научим. Нашата роля е Започваш на 19, без очаквания, без план. Срещаш един човек, който вярва в теб повече, отколкото ти самата. Днес разказваме историята на различния лидер и пример как се ражда такъв. Историята за това как назначаваме непосиви. То не ни казва кои сме и какви сме. И как в крайна сметка един ден създаваш академия. Здравей, Надя. Здравейте. Кажи ни, коя си ти? Коя съм аз? Аз съм Надя. Част съм от Easy Credit почти през целия ми съзнателен живот. Както вече казахте, започнах на 19, на шега. Не съм вярвала, че това ще е моята първа и единствена компания, в която до ден днешен работя с сърце и с желание. Тогава компанията не беше позната. Беше поне аз съм започнала в Благоевград, в регионалния ни офис в Благоевград. Тогава офисът беше отворен от 4 месеца и си спомням, че дори когато питах, за да се опътя къде се намира, никой не можеше да ми каже, никой не знаеше къде се намира офиса. Нямах представа къде отивам, но много ми хареса човека, който ми предложи позицията. Звучеше различно от всички интервюта, които тогава посетих, защото регионалният менеджер на офис Благоевград беше повярвала в идеята на нашите собственици и разказваше с хъс и желание как ще направим този офис един от най-добрите в компанията, как ще стартираме, как ще положим основите и как след време ще се гордеем с това, което сме направили. Тогава, ако трябва да съм честна, ми звучеше малко нереално, но ми хареса човек и енергията. 19 години по-късно се радвам, че съм част от тази компания. Минала съм през различните позиции, през различните периоди в тази компания. От романтичните, през трудните, през тези, които ни изградиха, показаха ни, че можем да сме устойчиви. До днес, когато отбелязваме 20 години на пазара и се гордееме, че можем да говорим за това, че залагаме стандарт в обслужването на клиентите и качество в предлагането на нашите услуги и колеги, които са обучени и уверени в това, което правят. Ти каза, че те е вдъхновил един човек. Кой беше този човек, който наистина първо повярва в теб? И какво мислиш, че наистина е видяла в теб? Честно казано, не знам какво е видяла в мен. Аз тогава нямах абсолютно никакъв опит за това, за което ме назначи. Бях работила, но не и в сферата, в която се намира компанията. Студентка първи курс. Имах желанието просто да изкарвам допълнително пари за себе си, за да си подсигуря тази самостоятелност, която и до ден днешен е много важна за мен. Да се чувствам спокойна, че мога да осъществявам желанията и мечтите си. И тогава в офиса нямаше много колеги. И истината е, че тя сформираше екипа. Заедно с собствениците. Те влизаха на интервюта, разглеждаха нашите предложения, правеха събрания. Такъв беше периода. И на мен много ми хареса как всичко се случва заедно. Аз
не знаех нейната позиция дълго време, ако трябва да бъда чест. И позициите не бяха важни, работното време не беше толкова важно, колкото да постигнем целта. Празнувахме, още от тогава си спомням как всеки месец празнувахме, макар и малкия успех, защото не сме постигали велики резултати от първите месеци, но някак си тя успяваше да ни накара да повярваме и да наградиме себе си за резултата, който е, и да повярваме, че следващия месец ще бъде по-добър. Амбицираше ни. Нещо, което е много важно, когато нямаш увереността, нямаш знанието, да имаш човек, който заедно с теб казва: да бе, трудно е, ама ще намерим начин да го направим заедно. И това може би ми остана и до днес. И днес по същия начин разглеждам работата. Да, трудно е, да, различно е, да, ново е, но с правилните хора намираш начин как да го постигнеш. Чудесно. Точно така е, като твой подчинен всъщност. Мога да потвърдя. И всъщност тук аз искам да ти задам въпроса. Започнала си на 19, крехка възраст. 19 години по-късно в компанията управляваш хора, не малък екип в момента, не малко отдели. И всъщност ти постоянно си наистина човека, който ни дава енергията, силата, мотивацията да разперим криле и да вярваме в себе си. Нещо, което е изключително важно и те прави различен лидер. Имало ли моменти обаче, в които не си се чувствала толкова силно и уверена в себе си, всъщност те направили ли са ти или изградили ли сте като човека, който си в момента? Разбира се, имала съм своите трудни моменти като ръководител. Може би най-трудният момент за мен беше когато поех отговорността да ръководя звеното Изи Академия. 4 месеца по-късно мениджмънта ни съобщи, че към момента нямаме възможност да поддържаме това звено активно и трябва да изработим план как да запазим хората си, така че всеки колега в звеното тогава, в което работеше Изи Академия, да има своето място. Това беше наистина един от трудните моменти за мен. А как всъщност се роди идеята за академията и как всъщност ти разпознаваш кое е истински талант или на кое има нужда да се даде втори шанс? Академията, тя е идея, може би мечта, почти от самото създаване на компанията. Може би 2007, след като се появи позицията менеджер екип в компанията, компанията започна да отделя ресурс, за да обучава своите нови менеджери. Имахме, спомням си, едно огромно събиране тогава за първи път всички менеджери издигнати на тази позиция. В София видяхме централния офис, дойдоха колеги от кредитен отдел, външни обучители и започнаха да ни разказват как ние да бъдем менеджери и не просто менеджери, ами в EasyCredit. Какво означава да бъдеш менеджер в EasyCredit? Малко по-късно на следващата година се откриха обучителни центрове. Няколко от големите офиси в страната станаха обучителни центрове и там се изпращаха новите колеги, за да се обучават. Благоевград беше един от обучителните центрове. Ако трябва да съм честна, тогава ми беше много досадно да обучавам хора. Разглеждах го като загуба на време за мен и за тях, защото не разбирах как с моите клиенти те ще се обучат да работят на терен при тях. Отнеми време, за да прозра идеята, че обучението всъщност е, може би, най-ключовия момент, защото с тези хора в последствие и до ден днешен ние поддържаме контакти. Аз имам контакти създадени тогава с колеги, които по една или друга причина днес не са част от компанията, но все още са част от кръга на добрите познати, с които се поздравяваме, с които общуваме, с които успяваме да си помагаме в различни моменти, дори в сферата, в която съм аз, и те изпращат колеги, нови колеги са ми започвали с препоръки от такива и това са всъщност тези хубавите моменти. И 2010 година компанията реши да инвестира в собствено обучително звено, но по малко по-различен начин. Аз го наричам експеримент. Буквално си спомням как тогава директор човешки ресурси дойде в офис Благоевград и каза, че Стани Дечо искат да пробваме, да видиме
какво ще означава да се обучаваме вътрешно и да си изградим собствено звено. И те са натоварени с задачата да намерят човек, който да направи този експеримент за 6 месеца. Нямам идея как са стигнали до мен, но си спомням разговора, който водих с тях в офис Благоевград. Положихме основите на първите обучения за кредитни консултанти. Пътувах с автобус. Беше толкова забавно. Научих всички автогари Югозапада и техния график. И 6 месеца по-късно всъщност резултатите бяха на лице и на една търговска конференция обявиха, че стартират изграждането на вътрешно звено за обучение. Изи Академия, която и до днес е част от значимите моменти на новите хора и не само, защото Изи Академия се израсна от момент, в който те въвежда през първите моменти до момент, в който ти помага да се изграждаш и да надграждаш себе си с различни формати, както индивидуални, така и групови. И така, през трудните моменти до затваряне, между другото, плана не се реализира. Менеджмента направихме план, през който 6 месеца го изработвахме, за да може всеки човек да се чувства добре на мястото си и толкова бързо се промениха нещата и резултатите на компанията, че той дори не се наложи да бъде приведен в действие. Но остана един от важните за мен моменти, защото ми показа, че наистина компанията държи на хората и те са на фокус и се търси възможно най-доброто място за теб всеки един от моментите, което и днес в периода на дигитализация и трансформация е видимо за мен и аз се чувствам спокойна в тази компания и когато обещавам нещо на някой, започвайки работа тук, го казвам с чиста съвест, защото знам, че то ще бъде подкрепено с действия. Надя, като човек с дългогодишен опит в обучаването на хора, смятам, че ще се съгласиш с мен, че има хора, които все още са като нешлифовани диаманти. Въпросът ми е, как помагаш на тези хора да открият силните си страни? И дали те трябва да открият силните си страни или хората, обучителите трябва да направят това нещо? Силните страни понякога наистина не са толкова ярко изразени за нас. Ако трябва пак да се върна на себе си, никога не съм си мислила, че е моя силна страна да обучавам. Аз нямах търпение, аз нямах способността да намеря думи, в които ти да ме разбереш. Аз говорех, все едно говоря на себе си. И ти дали ме разбираш, беше без значение за мен. Друг видя в мен тази силна страна и това всъщност, може би, обяснявам на всеки нов колега, който влезне в екипа от бизнес треньорите, че нашата роля не е да те научим. Нашата роля е да ти помогнем да откриеш сам нещата, в които си добър, през експеримента, през това да те подкрепим да пробваш нещо различно, да ти дадем увереността, че дори да не се получи, не е толкова страшно. Няма как да знаеш дали си добър в продажбата, ако не излезнеш да продадеш нещо. Няма как да знаеш дали си добър в това да обучаваш хората, ако не излезнеш отпред, не се опиташ да предадеш своето знание и опит. Често колегите, които идват при нас в отдела, са много добри търговци, много добри ръководители на хора и процеси и трябва да влезнат в ролята на наставника, на ментора, на човека, който стои до тебе и те държи за ръка буквално, за да минеш през първите си стъпки и казват, не, това не е моето. Аз не знам. Асесмент минах, това не е моето. Аз тук не мога. И всъщност момента, в който виждам това, разбирам колко успешно сме видяли този човек, защото когато ти се притесняваш дали го правиш правилно, дали даваш всичко от себе си, дали е начина, по който трябва да се случва, значи ти си човека. Това е твоето и щом те вълнува така отвътре, от сърцето и те докосва, значи това е твоето. За новите неща, които и Боби спомена, аз
съм щастлива, че имам екип, който ме подкрепя в тези неща. На мен бързо ми става скучно и искаме и още нещо да добавиме към нещата, които правиме. И ако нещо го правим добре, може и по-добре. Да намерим начин да го направим и още по-добре. И успявам някакси да накарам хората около мен да повярват в това нещо и после заедно се дърпаме в моментите, в които става трудно. Защото всеки диамант, докато стане диамант, има тези моменти на трудности. И ако имаш човек като теб, който всъщност да те подкрепи в този момент, да те върне към помниш ли тогава, като ни беше трудно, как успяхме заедно, става по-лесно. Иначе да, всеки има своите трудни моменти. Академията е създадена реално само от хора, които са част от нашата компания по някакъв начин и е така. Наистина във всеки един момент си помагаме и се подкрепяме и в тази връзка всъщност по статистика вътрешна 95% от хората ни преминават обучения. Как се справяме с тях, кое е важното за самите хора? Характер, години, опит? Дълго време си мислих, че опитът е много важен. А сега смятам, че е по-скоро комбинация. Виждам как новите хора, които влизат в компанията, те имат също своето виждане за нещата. Те питат, задават въпроси, а това защо го правим така? Често ние пропускаме да се замислим, ама това защо все още го правиме така? Нужно ли ни е? Не ни ли е нужно? И всъщност говорехме за лидерството, именно тази свобода, която лидерите са дали да изразиш мнение. Да можеш спокойно, без да се притесниш, да кажеш, ама това защо го правим така? Това нужно ли ни е? Това не ми харесва. Това какъв му е смисъла? Всъщност позволява да откриваш неща, които буквално са тук отдолу. И да, определено е комбинация. Опита, свежата енергия, която влиза през новия човек, независимо от възрастта си, той вкарва един нов порив, размества пластовете, вади от рутината и помага. Определено помага. Така че да, комбинация от всичко това. Благодаря ти. Наде, какво наистина измерваш в работата си с хората и как за теб изглежда промяната, която им даваме? Спомням си една търговска конференция, на която Станимир излезна с една гега тропна и каза, че промяната е единственото сигурно нещо и ние смело ще вървим натам. Така ми звучеше много странно. Страшно дори бих казала. Буквално тогава започна експанзията на компанията навън. От тогава насам компанията смело върви към промените. Имали сме много моменти, в които сме се променяли и то сами, отвътре, без външно да бъде предизвикано това. И промяната определено е движеща сила. Вярвам, че е към добро. Знам, че е трудна. Това е преход, който дори в положителен аспект хората не обичаме. Когато си имаш установения ред, знаеш в колко ставаш, къде отиваш, какво правиш, с кой ще се срещнеш, се чувстваш спокоен и дори промяната да е с нещо положително свързано, то ти дава някаква нотка на несигурност. Вече ти не контролираш, ти не знаеш какво точно ще се случи, но ако дадеш тази свобода на емоцията и минеш смело с всичките дози, които е и на страх, и на усмивка, и на гняв, и на плач през нея бързо и разбира се имаш знанието, защото определено ми е отнело време да се науча да управлявам себе си през промените, емоциите, особено когато си по-емоционален човек. Всяка промяна вади една така вихър от емоции, който понякога не всеки може да понесе, но определено вярвам, че промяната е движеща сила и възможност, която всеки трябва да използва. И ако имаш възможност да промениш нещо, не бива да се страхуваш. Трябва да го правиш смело.
И ако можем да обобщим, какво всъщност прави компанията, различна за теб и хората, с които работиш? За мен компанията е различна. Единственият ми поглед за компания е тук, но когато разговарям с близки, с приятели, с колеги, които идват отвън и Easy Credit не е първо място като работодател, първото нещо, което казват хората и това, което аз винаги съм усещала. Easy Credit е място, в което ти можеш свободно да изразяваш мнение, да споделяш желания, мечти, защото много продукти, много дейности, много компании са тръгнали като мечта на някой и е повярвано в това нещо. Easy Credit е човечна. Аз самата имам много примери за това, когато съм получила човешко отношение от компанията по време на COVID. Видях за пореден път как компанията наистина адекватно потърси всички възможни начини хората и клиентите ни да не са в страх, да не са в паника, да нямат тая несигурност, която имахме. Ние не знаехме какво ще се случи, но при всяка среща с мениджмънта аз виждах как те казваха: всичко ще се подреди. Всичко ще го направим така, че да запазиме всеки един човек, клиентите ни да нямат промяна, хората ни да се чувстват спокойни. Ще подсигурим маски, ще подсигурим дезинфектанти, тези ръкавици, които бяха такъв кът тогава. Ще продължим да правим срещи, разбира се, това беше през втората година. Макар и да струваше усилия на всеки, успяхме да покажем, че заедно наистина можем да се справяме. И всъщност какво прави Easy Credit различна? Наистина отговорността. Отговорността към това, че ти си част от семейството на толкова много хора. Това не са само колегите, които работят при нас. Ние сме част от техните семейства. Ние имаме тази отговорност към всеки един човек, който работи при нас, всеки един клиент, който ни се е доверил. И трябва да си човек, преди всичко трябва да си човек. Наде, благодарим за всичко, което ни разказа. Като част от човешкия капитал, какво виждате в тези истории? Тенденция, надежда или бъдеще? Аз истински вярвам, че е бъдеще. Много съм оптимистично настроена към бъдещите истории, които ще създадем. Наскоро работихме по един проект, в който събрахме 20 годишните истории на повечето от нашите колеги, офиси, проекти, какво сме направили. И когато разлистиш тези страници, повечето от които дори си имал възможността да участваш лично, те докосва. А още по-хубавото е да видиш, че колегите, които сега постъпват, чуват тези истории, те искат да създадат следващите истории при нас. Те вярват, че могат да създадат историите си и когато има хора, които повярват в теб, това дава ти едни крила, които може би и други компании предлагат, но за мен Easy Credit го прави по най-добрия начин. С кое се гордееш най-много, че си научила и че си предала? Много неща съм научила в тази компания. Тук се научих на това какво наистина значи да си отговорен. Как когато си казал, че ще го изпълниш, независимо какво се случва в последствие от точка А до точка Б, ти ще го изпълниш, защото това е отговорност. Тук се научих на лоялност. Какво означава да си лоялен? Научих се на това да гледам напред, да мечтая, да искам да постигаме най-доброто, защото Easy Credit е целеустремена компания. Тук хората не обичат да нямат цели. Скучно има, ако нямат цели. И съответно това те кара да се чувстваш добре, да си награден, като ги постигаш и да си спокоен, че целите се изпълняват заедно с екип, не сам.
това може би научих аз. Бях много самостоятелен човек и всъщност първия момент, в който работех в екип, аз трябваше да се науча да съществувам в екип, да се съобразя, да изчакам, да се погрижа, да подам ръка. Това научих тук, в тази компания. Какво съм предала? Старая се да предавам всичко, на което съм се научила. Аз поделям всяко нещо, което буквално дори понякога се чувствам досадна, защото като прочета нещо хубаво в книга, го снимам и го пращам веднага на колегите. Ако отида някъде, ако чуя нещо, споделям. Така че се надявам, че съм предала всичко, което съм успяла аз да си взема. Защото за мен наистина срещата с хора учи на много. Уча се всеки ден от колегите ми, от срещите с новите колеги, от срещите ни с клиенти, дори когато чуеш тяхната история, защото много от клиентите ни имат истории, които грабват, които не можеш да чуеш, не можеш да прочетеш, освен ако не ги видиш в лична среща. Така че да, уча се всеки ден. Вярвам и се надявам, че го предавам. Сега посрещаме при нас и един нов гост, Цецо, който ще ни разкаже малко повече за себе си в следващия епизод, но първо искаме да ви зададем два конкретни въпроса. А именно, първият е, който е насочен и към двама ви, какво значи лидерството в EasyCredit и как се променя то? И тъй като с Цецо сме джентълмени, нека да започне Надя. Какво значи лидерството? Лидерството, преди време си мислех, че е много гръмка дума. Нещо велико, нещо, което се случва рядко, нещо, което срещаш веднъж на милион човека. Към днешна дата мога да кажа, че лидерството е навсякъде сред хората. Лидер може да бъде всеки човек в конкретен момент и в EasyCredit показваме това всеки ден. В малките неща, в момента, в който някой ще ти помогне, когато дойдеш на работа, ще те заведе и ще ти покаже къде да си вземеш обяд, къде да си паркираш колата без да имаш последствия, което се оказва много важен момент в първия ти работен ден. И моментите, в които ще ти дадат сила. Лидерите са хората, които успяват да помогнат в моменти, в които ти самия се чувстваш на дъното и това може да бъде една дума, може да бъде един жест, който ще ти даде криле. В EasyCredit хората чуват, хората си помагат, не се страхуваме да грешим. Това е, може би, една от силните страни на лидерите в EasyCredit, че грешките не се окоряват, не се сочат с пръст, а по-скоро се търси как следващия път да стане по-добре. Благодарим ти. А твоето мнение какво е по въпроса? Първо, какво е лидерството? Лидерството и лидерът за мен е човек, който вярва в една идея и успява да увлече в тази идея и останалите хора, така че и те да повярват в нея, защото това е единственият начин да се случат нещата. Що се отнася до лидерството в EasyCredit, аз си спомням лидерството в EasyCredit преди 18 години. Сега също имам удоволствието доста често да комуникирам с мениджмънта на EasyCredit и слава Богу, не се е променило по никакъв начин. EasyCredit стана от една бързо развиваща се компания, стана огромна компания. Компания, която работи в много държави, но въпреки това EasyCredit и хората, които работят там, успяха да запазят типа лидерство, присъщ за една малка компания, без особена бюрокрация, с човечност. И мисля, че това е начина и това е причината, поради която EasyCredit продължава да се развива не само в България, да предлага продуктите си в други държави. Благодарим и на двамата. Страхотно е, че и двамата сте лидери на екипи и че наистина давате този пример. Какво искате да оставите след вас в компанията? Нека Надя да започне. Най-хубаво ще е, ако оставим
хора, които вярват в себе си, хора, които преследват смело мечтите си, хора, които не се страхуват да се променят, да дават най-доброто от себе си и да се забавляват докато го правят. Аз гледам нещата не по този начин какво искам да оставя, а какво още искам да направя. Смятам, че можем не само на 2 континента да предлагаме продуктите и услугите си с моя екип, искам поне на 4 континента да го правим. 5 не го броя, защото има много малко население. Много благодарим и на двамата. Завършваме епизода с точно тези думи. Вярваме, че при нас не всеки идва подготвен, не всеки е с перфектна диплома и образование, но пък можем да го направим най-добрата част от нашата компания. Очаквайте ни в следващия епизод, където ще разберем, че малките избори правят големи успехи, а на нас ще ни гостува човек, който от малка идея реализирал огромни постижения.